Днес в рубриката ни "Твоето друго аз" ще се пренесем в света на музиката и добро настроение. Гост ще ми бъде една изключително талантлива певица, позната на всички ни. Изключително ми е приятно да посрещна Софи Барт. Здравей! Здравей, Софи! Радвам се, че си мой първи гост в тази рубрика. Заповядай, настанявай се удобно. На теб и на зрителите на подиум. Виждам, че не си сама. Разбира се, да. Имам си подкрепление. Имаш подкрепление и то много сладичко. Да. Как си? Добре ли я караш? Добре съм, благодаря. Добре изглеждаш, както винаги, усмихната. И също сме добре с нови сивили, правим вече нови рубрики от септември месец. Сега обаче към теб искам да те върна в твоето детство, когато ти започваш музикалната си кариера. Като първо обаче, преди да говорим и коментираме, искам да изгледаме един клип, където ти пееш една от най-хубавите обичани български песни. Хубаво изпълнение. Колко е важна подкрепата на семейството? Дете ли те подкрепят и въобще подкрепят ли те в начинанието, което си избрала? Да, разбира се. Семейството ми винаги са били до мен, винаги са ми помагали, винаги са ме насърчавали да правя това, което обичам, а то се личи какво е. И мисля, че наистина е важно, защото без семейството и без подкрепа на близки приятели, сам човек не става за никъде. Имаш ли много приятели? Ами, много, не бих казала чак много приятели, но важно е, че са едни ценни хора за мене, готини и правят всичко това, от което аз имам нужда и ме карат да се чувствам наистина обичана, щастлива. Когато добие една популярност, срещна ли завист от не само от приятели, ами от хора, които не си очаквала? Завистта има навсякъде. Тя е едно такова чувство, което може би всеки един го е изпитал в живота си, но аз не обръщам много внимание на тези неща и гледам да се съсредоточа по-скоро върху позитивните неща, върху позитивните мисли, върху позитивните емоции, защото според мен те са по-важни и те те карат да продължаваш да вървиш напред и да правиш наистина това, което обичаш. И да събираш все повече хора около теб с същите виждания.
Защо Софи Барт? От София е ясно, но Да, Барт защо? Софи Барт. Това е псевдонима от моя първи пиар, Маргарита Лозанова. Тя е моята кръстница, така да кажа. Бардове, това са едновремешни музиканти, които сами си пишат песните. Ренесансови, мисля, че предворни музиканти. И оттам дойде нейната идея. Тя ме кръсти по този начин. Сега бих искала да изгледаме заедно едно видео, в което ще видиш какво казаха и споделиха за теб твои близки и приятели. Супер! Тя тръгна много малка, беше 1 метър висока сигурно. И много й се отдаваше и много така с лекота изпяваше всичко. И беше една вълшебница, като излезеше на сцената, всички грабваше просто. И оттам то талант. Оттам нагоре вече всичко тя си го направи с много труд и усилия. Иначе беше страхотна чаровница на сцената. Жалко, че и ги има записите само на видеокасети, нали вече, но все още се пазят. Няма да забравя на моето завършване в техникума. Тя беше... колко е била такава? Дойде и пя... как се казваше песента? Учителко любима на Роси Кирилова, значи цялата зала плачеше просто. И сега мои приятелки се си спомнят, са ученици и винаги си спомнят за това и моята класна, като я видя, винаги ме пита как е сестра ти, защото тогава тя и за нея беше последна година като учител и просто беше вълнуващ момент. Нашето детство мина доста безгрижно и щастливо, с изключително много игри между блоковите пространства, което за съжаление днешното поколение ги няма. Знаем как всичко е техника, таблети, телефони, събирахме се на големи компании. Мога да кажа, Жош от малка Софи си беше душата на компанията. Винаги ни забавляваше с песни, музика. Няма да забравя, даже като малки, тя живееше на 12-ти етаж. Имаше едни огромни колони с една голяма уредба, която може би ежедневно отваряше прозорците, усилваше, пееше и мога да кажа, че не само нас се забавляваме, общо взето всички комшии от съседните блокове. По-скоро всички и се радваха. Просто даже външния вид те предразполага. Малка, слабичка винаги си е била такава усмихната, харизматична. Всички в квартала я знаеха като момичето певица. Видяхме сестра ти. Да. И една от най-добрите ти приятелки. Голяма изненада, много се зарадвах. Остава ли ти време за близките? Винаги се старая да намирам време за тях, често много отсъствам, но въпреки това, винаги когато съм си тук, винаги прекарвам времето си с тях, винаги се виждам с тях и гледам да не се деля за много време, защото просто те са хората, които ме зареждат. Кажи ми какъв човек си ти, какво обичаш, какво не обичаш? Какъв човек? Човек, който се бори за свободата или човек, който приема нещата с лекота? По-скоро съм човек, който вярва в невъзможните неща и в изгубените каузи. Винаги вярвам в доброто, вярвам в правдата, вярвам в любовта, в честността и във всички тези качества, които всеки един човек би трябвало да притежава. Според мен и затова сме хора на първо място. Искам и се да сме малко по-добри много често, но не мога да се определя какъв човек съм точно. Не мога да си дам самооценка за себе си, но се надявам да не съм засегнала примерно никого и да не съм постъпила лошо с някого и да правя само хубави неща. А кое те дразни? Кое ме дразни? Много са нещата от живота, които ме дразнят и ме вбесяват, особено тези, с които не можеш да се пребориш и срещу които си безсилен, като примерно болестите и така нататък. Но съм наясно, че не мога да променя света с вълшебна пръчка и се опитвам по някакъв начин да приемам нещата и да се моля винаги за здраве, за живот и само за хубави неща. Добре, да видим отново какво казаха за твоята чувствена натура. Окей. Мога да кажа, че Софи е лесно да ти е приятел. Тя е изключително откровен човек.
Смисъл такъв, при нея няма скрити неща. Винаги идва и ти казва лице в лице това, което смята, което мисли, нали, дали си прав или не. Смисъл такъв пример. В някаква ситуация, нали, когато сме двете и аз искам съвети и така нататък. Винаги идва и ми казва това, което тя смята. Но никога пред хората. Може да съм виновна в дадената ситуация. Ще ми каже да, виновна си така, но винаги ще му подкрепи пред останалите хора. В смисъл такъв, когато искаш хората до тебе да са откровени, нали? Защото има и такива хора, които държат един вид хората около тях да им казват колко са добри, колко са хубави, колко така. При нея това нещо го няма. Може би упоритостта и това, че никога не се предава и не пада по гръб. Никога. Винаги гледа само напред и се стреми към най-доброто. И към целта си най-вече. Ако се захвани с нещо, без значение какво е то, дали да направи добро, дали в музиката, дали в живота, тя щом се захване, тя намерила смисъл и за нея няма стена. Няма начин да няма начин това да не се случи. И ще направи всичко възможно да стане по най-добрия начин. Преди да продължим разговора, искам да пуснем още едно видео, където ти пееш с червенокосата фурия на българската естрада Петя Боюклиева и да си поговорим отново. Лесно ли се работи с познатите личности за нас или често забравят откъде са тръгнали стъпките, по които са минали? Или пък обратно, благосклонни са, щедри? Ами на фона на това, че имат на какво отгоре да имат самочувствието и претенциите, наистина не се работи толкова лесно, но специално с Петя беше едно забавление и за мен беше голяма чест и удоволствие да направя парче с нея, защото почерпих много опит, видях по друг начин нещата и наистина има какво да научи човек от нея, така че съм изключително щастлива за тази песен специално. Ти работиш и с едно от най-големите имена в бранша за режисиране и за снимане на видеоклипове, Bash Motion. Да. Искам обаче, преди да ми кажеш за съвместната ви работа, да видиш какво изпрати той за нас. Как се върти зад мен този? Защо се криеше? Днеска снимаме клипа на Софи Барт, най-накрая, от март месец. Кога си правихме една среща? Помниш ли? Да, аз даже бях снимал там за влога. Края на март ли беше? Началото на април? Края на март. Края на март. От тогава го плануваме и в момента го снимаме. Ето е, Софито пие кафенце. Софка. Беше зима, трябваше да снима. Софи Барт. Тя е българка всъщност. Някои хора не знаеха. Yes, of course. Аз снимаме клипа и в момента ги пуснах да изпушат по една цигарка и продължаваме. Сега ще ви вкарам вътре в местенцето, където снимаме. Ме ги говоря по телефона. Нашия домакин сгъва чаршаф. И така, Джемеца беше тук някъде и се въртеше. Снимаме в тази пералня в Студентски град. Камерката, отново сме се това Sony, само че с други обективи, с същия рекордер. Ще ви обясня някои от следващите влогове, може би. Да, беше много забавно. Беше забавно, клипът се получи добре.
Благодаря. Как се работи с него? Знаем, че той е известна личност и стои зад над 120 клипа вече. Той сам каза абсолютно. на известни и познати за всички ни артисти, като Лора Караджова, 100 кила, Мария Илиева. С него се работи много лесно и много приятно, ако трябва да съм честна. Изглежда много забавно също така. И много забавно, да. Той винаги е толерантен, винаги ти дава времето, от което имаш нужда. Идеите му са много интересни. Той не обича да му се месят в идеите специално за видеята. Обича да прави нещата през своята призма и през своя поглед. Нали, вече ти се съгласяваш дали ти е окей или не. Но определено с него се работи много лесно, много приятно и той е изключително земен и готин, и толерантен и забавен човек. А какво можеш да кажеш за работата си с твоя менеджер Кармен? Какво да кажа? Ние работим вече доста години заедно. Винаги сме заедно във всички неща, в препятствията, в лошото, в хубавото. Винаги е бил до мен, винаги ме е подкрепял, винаги ме е карал да се чувствам сигурна, да знам, че не съм сама и да се чувствам добре. Така че определено е приятно. Това е една опора за теб. Абсолютно. Нека да видим какво мисли той за теб. Позволихме си да поканим Кармен в студиото. Здравейте! Здравей! Изключително Радвам се, приятно че си тук. да съм с две прекрасни дами тук в това студио. Него не го Здравей, забравяй. Роки, как си? Как? Само да кажа преди да Да. започнем. Видях от апаратната, че пуснахте едно видео на малката Софи Маничката преди много години. Искам да ти кажа, че сега, когато правихме лятното турне, националното турне на българската популярна песен, пуснах това в същото видео на Кичка Бодурова и тя реагира много емоционално на кадрите, които видяхме преди малко. Да, тя беше идола всъщност. Да, казах им също, че е била идол на Софи. След това, по време на концерта, пя това парче. Разбира се, хората бяха на крака и така нататък. Да, и песента е много емоционална и начинът, по който я изпя София също. Защо заложи на София? Какво виждаш нея по-различно от всички останали? Не сега. София видях преди около 5 години на едно парти фирменно, мисля, че в Разград беше. Пееше с свой колега тогава. Страхотен глас, страхотна певица, няма какво да го казвам, всички го виждат това. Най-важното нещо, което видях е, че в бъдеще ще има темперамента да стане звезда. Това е. Трябва. София има много изпълнители като теб, зад които не стоят големи музикални компании. В предварителния разговор ти ми спомена, че имаш идея как заедно можете да се обедините и да си помогнете един на друг. Абсолютно, Можеш ли да да. споделиш на всички ни каква е тази идея? Ами тя не е конкретна идея и не съм хванала да правя нищо конкретно, но съм си го мислила и мисля, че е правилно и всички, ако се обединят в едно цяло, съединението прави силата, така ли беше? И така хората ще са по-силни и може би ще имаме по-голям шанс и ще може да се подкрепяме един друг. Как може да стане това? По какъв начин? Ами, как може да стане? Трябва просто да се свържем един с друг, да направим някакъв лейбъл, може би, и да пускаме нашите изпълнения на едно място, защото наистина има много артисти, които остават в сянка. Има изключително много хубави песни, които никога не виждат бял свят, защото не могат да достигнат до хората, понеже те не са лансирани по този начин, по който би трябвало. И това наистина е много жалко. Добре, ние имаме отново една изненада за теб, скромна. Бихме искали, ако ти приемеш и си съгласна, да направим нещо като предаване заедно. Ние ще си дадем екип, работно време. От теб ще се изисква да намериш песните и подходящите хора, на които песните да видят на бял свят. И преди да се разделим, да видим какво ти пожелаха най-близките ти хора. Много успехи и най-вече много късмет от тук нататък, защото в нашата държава е малко трудно с нейния жар, така да кажем. Но съм убедена, че ще успее. Качествените хора успяват. Не всички слушат ефтина музика.
За мен най-важно тя да е здрава. Да е все така добър приятел, все така да следва целите си, защото тя е човек, който като си постави цел, никой не застава на пътя й. Пожелавам и най-вече да е здрава. Тя таланта си го има, никой не може да го вземе. И упорита, както е била до сега. Винаги упорита и най-вече да е здрава. Защото, както казах, в смисъл здравето е най-важното за всеки един човек и тя е такава, че ако реши да се захване с нещо, за нея няма спирки, няма стени, няма никакви пречки. Всичките ти приятели и близки казаха, че си много целеустремена, че поставяш си цел, няма нещо, което да застане на пътя ти и да ти попречи да я изпълниш. Че си много позитивна, усмихната, добра като човек. И тъй като ти също се включваш в благотворителни каузи, ние имаме един много скромен подарък от предаването. Това е от екипа, като вътре в тази кутия има картички, изработени от деца в неравностойно положение от Сдружение Еквилибриум. Много мило. Ако някой от зрителите има желание да помогне и да дадем заедно един старт на тези деца, за да са наравно с другите, с нашите деца, да играят заедно с тях, да имат същите неща, които имат нашите деца, нека да се свържат във Facebook страницата на предаването. Аз ти благодаря много, че беше мой гост. Надявам се да си се забавлявала. Разбира се, аз също благодаря. За мен беше чест и удоволствие да ви гостувам и се надявам да се виждаме отново. Със сигурност желая ти успех. Благодаря и на вас. Рубриката ни Пълна промяна също ще бъде доста по-различна от това, което сте свикнали да гледате. Потърси ни Ивайло. Ивайло се опитва да се справи с килограмите от твърде ранна възраст. Срещнахме го с нашия диетолог Кристиян Чубуров. Какво го посъветва той и ще успеем ли заедно с него да го променим, ще и разберете сега. Иво, разкажи ни малко повече за себе си. С какво се занимаваш, как протича ежедневието ти? В момента работя, в принцип съм студент, работя нощна смяна като пазач и главно се занимавам с университета. В момента работя само лятото. А какво учиш? Индустриален мениджмънт уча в университета, трета година ще бъда. Супер! Защо реши да потърсиш съветите на Чубуров? Защото започна да ми пречи на здравето, не се чувствах добре, задъхвах се, измарях се по-бързо. Ти на колко си години? На 23. Добре, на теб какво ти е необходимо, за да изготвиш за него някакъв режим на хранене и на тренировки? Ами като цяло доста информация ми е нужна, за да изготвя всички тези неща. За момента няма как да ги изготвя, нали, тук. Като за начало мога да започна само с въпросите, да го разпитам, да разуча това, което ми трябва за него, да му дам насоки и евентуално, ако той пожелае, може да изготвим вече нещо индивидуално, по-целенасочено, нали, по-задълбочено. Добре, да започнем с въпросите. Предполагам, първият въпрос ще е свързан с храненето и... Първият въпрос като цяло да, с храненето и начин на живот.
Това са основните неща, които ми трябват. Вече за изготвяне на хранителния режим и другите неща ми трябват данни, които са основните неща: височина, килограми, години, пол, проценти лесни мазнини и тези неща. Кога започват да се смъкват килограмите? Значи килограмите започват да се смъкват от първия ден. Значи първите няколко дена до първата една седмица много хора казват: супер, изгубих 2-3-4 килограма, дано така да е до края и после спира да губят килограми. Това се дължи на водата, тъй като те почнат да тренират и част от водата излиза от организма заедно с гликогена, защото гликогена се гори докато тренираме. Когато го изгорим гликогена, с него излиза и вода. Оттам идват и тези килограми. Оттам нататък, както преди път говорихме, спират да смъкват килограми. И се чуе защо. Оттам нататък вече почват да се горят мазнини усилено и като смъкването на килограми става по-бавно и по-постепенно. Кое е по-правилно да гледаме? Дали смъкваме килограми или сантиметри? По принцип сантиметрите, тъй като зависи от стила на тренировки. Значи някои хора могат да натрупат мускулна маса, примерно докато свалят килограми, тъй като не са тренирали никога. И тези мускули бързо си повишават тонуса, както се казва, надуват се и те качват килограми, но тези килограми са сметка на мускулната маса. Дори имам клиенти, които казват: почнах тренирам, но качвам килограми. Как става тази работа? А в същото време казват, че си се вижда в огледалото по-добре. Аз към това не е проблем, защото се виждаш по-добре в огледалото, а кача килограми на кантара, значи работата е от мускулна маса. Говорим се за клиенти, нали, които са с по-малък процент подкожни мазнини и при тях давам по-силови тренировки за повишаване на мускулатурата. Нали. Това не е проблем. Важно е как изглеждам в огледалото, дали сантиметрите спадат. Естествено, пример при него е, че килограмите трябва да падат, тъй като има много подкожни мазнини. Кажи ми колко килограма си, колко години, височина, примерно процент телесни мазнини, аз мога да го преценя. В момента съм 118 кг, 1,70 м съм висок, на 23 години и работя. Но ми трябва точна информация. Точно 1,70 или си плюс-минус? Точно 1,70 съм. Добре, килограмите предполагам си ги измерил сутринта? Да, 118. Добре. За хранителния режим. Значи, има ли неща, които можеш да ядеш, които не можеш да ядеш? Алергичен ли си към нещо? Нямам алергии към нищо, не обичам риба. Значи не обичаш риба, добре. Да. А от старите неща, т.е. старият хранителен режим, който преди спазва, то не е спазване на хранителен режим и старите навици, кои са ти любимите храни, кои храни можеш да изключиш, т.е. можеш без тях? Мога да изключа почти всички храни, единственото, което обичам най-много са тестените изделия, хляб, закуски, пици и такива работи. Но ми е ясно, че ще трябва да ги изключа от хранителния си режим. Не, за начало тези неща, които най-много ги харесваш и ги обичаш, е трудно да ги изключиш, тъй като ти се едат, имаш силно желание и нужда от тези храни да ги ядеш, така че няма да ги изключим напълно, но част от тях ще ги вкарам и може да ги заместим, примерно тестените изделия с пълнозърнести храни, може да ги заместим, така че това не е проблем. А по колко време може да отделяш за тренировки на ден? Имаш ли някаква работа през останалата част от деня и имаш ли някои дни, в които ти искаш да почиваш, нали, за да знам кои дни трябва да почиваш, или си извън града, или имаш някакви ангажименти? Нямам никакви ангажименти, мога да тренирам всеки ден по колкото е нужно и това е. Значи говорим от понеделник до неделя? Да. А кога ти е почивният ден от работата? Почивният ми ден от работа е на 4-5 дена почивам един. Различно варира почивката, не е точно определено. Ясно, добре, значи този почивен ден може да ти го оставим почивен ден през целия ден, за да можеш да се починиш. И през останалите 4-5 дена, примерно, не тренираме по-интензивно, ще се изтощиш достатъчно за отначало и един почивен ден на всеки 4-5 дена, така устроива ли? Да. Добре, значи така ще ги направим нещата. Ще ти направя хранителния режим, ще ти направя тренировъчния режим, като отначало ще тренираш с мене няколко пъти, да ти покажа всички упражнения, да ти покажа как се изпълняват, правилното темпо да ти покажа, да ти обясня примерно и за кардиото в края на тренировката и всичко, от което имаш нужда. Също така ще сложа и основни храни за ядене. Да те питам за бюджета. Относно хранителния режим, имаш и възможност да позволиш по-скъпи храни, по-евтини храни, за какво му си говоря? Да, мога да си позволя, парите не са от проблем бюджета, мога да си позволя с всякакви храни.
Добре, относно хранителни добавки, някакви приемаш ли или дали смяташ да приемаш? Значи съвета ми от начало, докато влезеш във форма, да не приемаш никакви хранителни добавки, да видиш как е, да понатрупаш малко опит, след което вече като влезеш във форма може да увеличим интензивността, тренировките, да увеличим, вече да ограничим и храненето, тогава вече навлезеш в една по-напреднала форма и да добавим вече и добавки, суплементи към хранителния режим. В момента не вземам никакви добавки, не съм вземал до сега. Ще послушам съветите ти, за по-нататъка може и да взема някак. Добре, значи това всичко е много добре, звучи чудесно. Въпросът е само да започнем. Значи, когато ти ги направи тези неща, ти ще бъдеш ли готов да спазваш всичко, имайки предвид, че тренировките не са леки, наистина са тежки, хранителните режими са ограничителни, не може да си позволи всичко, което си го позволява преди. Общо взето, не е лесна работа, за да постигнеш една добра форма, не е лесна работа. Да, готов съм на всичко да дам от себе си, искам да постигна резултати, защото не се чувствам вече добре, пречат ми тези килограми и съм се решил да направя тази стъпка. Добре, благодаря много, значи започваме. Мисля, че съм готов да направя всичко, ще постигна това, което Кристиан ми е задал и решил съм вече да предприема мерки, защото теглото стана прекалено голямо. Това е първата тренировка за седмицата. Тази седмица ще тренира всяка мускулна група по веднъж. Започнем с най-голямата мускулна група, горната част на тялото, гърба. После продължаваме с останалите основни мускулни групи, гърди, рамене, трицепс, бицепс, после кръста, след това ще минем към краката. За предна задна група бедра и за пръстите ще направим по едно упражнение, просто да свикне. Това е първото упражнение, което в момента го правя за гърба. Първата седмица правихме по 3-4 серии на мускулна група, сега ще ги увеличим на 6 серии на мускулна група, да дигнем натоварването, като зависимо ще ги разделим в едно или в две упражнения. Ако са две упражнения са по 3 серии, ако едно упражнение ще е 5-6 серии, да дигнем леко натоварването и да го подготвим за трета седмица, където започнем вече по-сериозната работа. Началото ми беше малко по-лесно в тренировките, но започнаха да стават по-трудни вече. Виждам резултати. Интензивни са наистина, диетата е трудна, но я спазвам. И мисля, че резултатите ще бъдат големи. Очаквам да постигна резултати. Диетата е доста по-трудна, отколкото тренировките, защото има много ограничения, много лишения, за да намалим въглехидратите и да отслабна.
третата седмица разделяме тялото вече на две части. Горна част, долна част. Един ден тренираме горната част, пак ги въртим всички мускулни групи за горната част, по най-малко 6 серии, пак разделим в 1-2 упражнения, може и до 8 серии, в зависимост как се чувства. Втория ден долната част, третия ден горната, четвъртия ден долната част, като вече включваме и малко по-интензивно кардио на горната част на тялото, тъй като когато правим долна част на тялото не може да правим кардио. Кардиото ще включва или колело, или пътечка, като той вече е подготвен. През първата и втората седмица само го подготвихме с едно леко кардио от 5-10 минути, просто да се свикне с натоварването, краката, с въртението, с ходенето под наклон и с тези основните неща, които са. И вече започваме по-интензивно, като всяко кардио е на деня в горна част. Това ще представлява нашата трета седмица. След втората седмица вече се чувства малко по-изморен. Диетата наистина е тежка, хранителният режим ме изтощава, тренировките също много, но виждам, че ще постигна резултати. Вече има разлика и в килограмите, чувствам се малко по-добре, по-леко и усещам, че има напредък. И ще спазя всичко, което ми е наложил Кристиян и ще постигнем успеха, който искаме. Това беше всичко от нас за тази вечер. Надявам се да ви е харесало предаването. Ако искате да изненадате свой близък, приятел или съсед и да му поръчате пълна промяна, запишете го във Facebook страницата на предаването Подиум.